Здравейте! Сега ще ви покажа за какво служат скиновете на Майнкрафт. Искаме. Значи, ето го първият скин, за да сменим фигурата на играта Майнкрафт. Следващия Минато. Ето го. Следващия Феф. Онази птица ли какво? Следващия Железният човек. И сега ще ви покажа как да ги слагате на името Локо. Амплискин. Ето Minecraft for Android. Change. Така. Тук. Не. Тук. Оп. Някога не става. Значи, искаме тук и тук. Много странно. Не може. Аз ще изберем друг. Например този. Робот. Стив. Ето го. След това ще покажа как да видите. Значи. Тук. Ето. Моето име е Пашутката в Майнкрафт играта. Ето тук правите. Не е значение на кой. Значи пък трябва да го направя. Ако искате трукирай, тук има много. Алекс, Стив, Сити Фолк, ето ги. Много има. Барман, Барон. Другите са заключени. Чрез някои неща можете да ги отключите. Ето ги другите. Това е за управление. Ето сега ще покажа как да изберем един. Например, да изберем друг. Да изберем ето този. Май беше от Five Nights at Freddy's 4. Ето го. Пак тук. Не. Так. Така няма значение на кой. Ето. Сега да се видим. Ето ви вас сега. Ето. Ето. Това сме ние. А пък тук имате безкрайно. Например, динамит, запалка. Да сложим динамит. Ето. Ето. И палим. След това литваме. Ето. Гръмна много неща. Сега ще паднем. Ето ни. Играта е много интересна. Ако искате и вие си я изтегляте. Безплатна е. От Google Play, обаче е 15 лева някъде. Или са лъжи, или 14 или 15. Ако искате да я изтеглите безплатно,
Значи влизате в Google Chrome, в нормалния Google Chrome и пишете Aptoide. Там ще ви излезне една стрелка надолу оранжева. Това е картинката на Aptoide, един безплатен магазин. Влизате в него, пишете Minecraft и ви излиза една отстрани такава квадратна Minecraft. И това е. Ако искате да го правите, така. А не. Ето така. Ето. Ето ни. Сега малко да поиграем. Ето ги редовете да гледате мача или нещо друго. Сега летим. А можете да играете в сървър, като как да кажа сега, като влезнете едновременно с ваш приятел, после ви излезе неговото име и една фигура на Wi-Fi ви на интернета и цъкате отгоре. Например, натискате надписа, както е името на вашия приятел, неговия свят или сървър или мапа, няма значение. И после цъкате и готово. И играете заедно. Ето това се не бара. Сега да го запалим. Аз обичам да паля неща. Ето ги другите стъкла. Обясних ви как да го правите. Ето сега ще ви покажа този магазин. Излизам. Ето. Google. Пишете Aptoide Minecraft Pocket Edition и там пише само Aptoide трябва да натиснете така. Aptoide търсене. Натискате Install Aptoide. Аз го имам, затова няма да го тегля. Натискате ето на този надпис Install Now. Ето. Аз го имам. И това е. Няма какво друго да ви покажа. Ето така изглежда. Ето така изглежда. Сега да ви покажа. Ето така. Стрелка надолу. Сега трябва да се разделим. Чао!